Вчера в залата на община Троян се състоя състезание по говорене пред публика, поредна инициатива в рамките на Климентови дни 2009. Отборите на зелените, оранжевите, жълтите и сините имаха за задача да представят филмите Ново кино Парадизо, Да обичаш на инат, Усещане за жена и Общество на мъртвите поети. Водещ беше Светослава Дункова от 11 клас. Състезанието потвърди, че да застанеш пред публика с микрофон в ръка не е лесна работа. Някои ученици направиха грешката да четат и да поднасят готова информация от интернет, други не успяха да овладеят притеснението си. Истинското живо говорене обаче се случи, особено след като журито и публиката провокираха участниците с въпроси. Не липсваше и откровен шоу елемент. Представителите на жълтите не се оплашиха да илюстрират прословутото танго от Усещане за жена, а на сините да възпроизведат култовата бунтарска сцена от Общество на мъртвите поети, скачените върху чиновете ученици. Петчленното жури Соня Неткова, експерт по български език и литература в регионалния инспекторат по образование Ловеч, Пенко Русев, актьор и филмов продуцент, доктор Цветомила Дудевска, представител на Сдружение Българка, доктор Виолета Койновска, член на училищното настоятелство и председател на читалище наука, и Зорница Стойкова, автор на документални филми. Оценяваше по 16 критерия говорещите. Най-много точки събраха сините, следвани на една ръка разстояние от жълтите. Индивидуалният приз отиде и тази година при Крум Крумов от Сол Василевски. На второ и трето място журито постави съответно Павел Калински от Сол Свети Климент Охридски и Радоил Симеонов от Хуп. Наградите ще бъдат връчени на 24 ноември, вторник, от 17:30 часа в салон на читалище. Тогава ще бъдат обявени и победителите в състезанието за писане на есе. Учителското жури, което трябва да открои по едно есе за двете възрастови групи 5 до 8 и 9 до 12 клас, споделя, че на тема най-хубавата дума в български език са написани доста хубави текстове и трудно ще вземе решението си, особено за първата възрастова категория. На 20 ноември от 14 часа в спортния салон се проведе училищното състезание по баскетбол. За първото място се бореха 3 отбора. Сборен отбор на 12 клас, сборен отбор на 8, 9 и 10 клас и отбор четата. Съдия на срещата беше господин Димитър Титов, който пое организацията на състезанието, заедно със своите колеги, преподаватели по физическо възпитание и спорт. Играеше се на ротационен принцип, като всеки отбор играеше срещу двата си противника. Отборът на четниците в състав Преслав Ивелинов Петров от 8 Б клас, Сашо Венциславов Тренчев от 10 Б, Семен Христов от 10 Б, Десислав Денчев Иванов от 11 Б, Теодор Светославов Табаков от 10 Б. Георги Златков Георгиев от 10 Б и Тихомир Бисеров Петров от 10 Б се наложиха и над двата си противника и така станаха крайни победители в състезанието. Отбор четата ще бъде награден на церемонията от 17:30 часа на 24 ноември в салона на читалището. За пета поредна година в нашето училище се проведе състезанието по информационни технологии, част от Климентови дни 2009. От миналата година състезанието е областно с представители от Троян, Ловеч, Тетевен и Врабево. В надпреварата изявиха желание за участие над 130 ученици, но поради заболяване крайният брой на състезателите беше 86. Състезанието се проведе на 21 ноември и беше под наслов „Природни и културно-исторически забележителности в Ловешкия край“. Всички получиха свидетелство за своето участие и предметни награди, осигурени от фирма Хенд България. Участниците имаха на разположение 90 минути за работа и бяха разпределени в 4 възрастови категории. Първо трябваше да решат тест от 25 въпроса, съобразен с тяхната възрастова група, а след това да работят по практическа задача. Най-малките ученици от 5 клас имаха за задача да направят илюстрация по стихотворението „Есента дошла“ от Владимир Голев. Учениците от втора възрастова група, 6-8 клас, имаха задача да направят презентация на тема „Природни забележителности в Ловешкия край“. Сходна беше задачата на учениците от трета възрастова група, 9-10 клас, които също правиха презентация, но темата беше по-обширна – културно-исторически забележителности в Ловешкия край. Четвърта възрастова група, 11-12 клас, изготвиха двустранна брошура на тема културно-исторически забележителности в Ловешкия край. Всички ученици работеха с предварително подготвени от организаторите материали. Наградените са за първа възрастова група на първо място Мила Михайлова Йончева от 5 клас, основно училище професор Димитър Димов, град Ловеч.
На второ, Полина Николаева Енчева от 5 клас, Основно училище професор Димитър Димов, град Ловеч. За втора, на първо място, Александър Илиев Кръстев, 7 клас, Средно общообразователно училище Васил Левски, град Троян. На второ, Пламена Андреева Векова, 8 клас, Гимназия за чужди езици, Екзарх Йосиф I, град Ловеч. За трета, на първо място, Ивайло Богомилов Стоенчев, 9 клас, Природо-математическа гимназия, град Ловеч. На второ, Александър Асенов Бараков, 9 клас, Средно общообразователно училище Васил Левски, град Троян. И за четвърта, на първо място, Митко Младенов Маринов, 11 клас, Средно общообразователно училище Георги Бенковски, град Тетевен. И на второ място, Преслава Иванова Цветанова, 11 клас, Средно общообразователно училище Георги Бенковски, град Тетевен. Наградите за победителите са осигурени от OptiSprint, кабелна телевизия и интернет и ще бъдат връчени на 24 ноември 2009 година от 17:30 часа в салона на читалището.